И за това искам да ви представя тук пред вас Пами Куманова. Заповядайте този микрофон. Не да сме като едни постоянни банери, които се повтарят едно и също, ами да носим стойност, защото истината е, че в социалните мрежи ние не сме там, за да предлагаме продукти, а сме там, за да даваме стойност. И днес малко по-подробно ще ви разкажа за това как вие може да изградите вашия бранд, което всъщност е характер, но ще ви разкажа малко по-подробно, когато презентацията започне. Това, което казах, давай нататък, ще говорим за социални мрежи. Така, днес ще си говорим за най-важните елементи на бранда, бранд идентичност, реклама без реклама и оптимизация и приложения, които можете вие да използвате, така че да ви е много по-лесно вие да покажете себе си, а именно характера чрез вашия бранд. Даваме на следващия слайд. Така, въпросите ще ви помоля 5 минути след лекцията, ще отделим време за това. Ако не може в Телеграм, оставила съм си след това контактите, ще ги видите. Давай. Малко ще разкажа и за себе си, защото не всички хора ме познават. Казвам се Пами Куманова, на 25 години, майка съм на 2 деца. Също така съм дипломиран графичен дизайнер, затова виждате може би малко по-разчупен дизайн. И в момента съм и студентка, дами и господа, в дигиталния маркетинг. Отново се пуснах в приключението на това аз да съм студентка и да уча всъщност как да продам собствените си продукти или всъщност хората как да продадат техника. Давай на следващото. Така, това са най-важните неща, които елементите на бранда и в момента ще искам ние да ги разграничим, защото много хора ги смесват. Така, бранд равно на характер. Защо според вас? Защото ние в социалните мрежи много е грешно твърдението, че бранд и брандик е едно и също. Бранда е това какъв характер сме ние. След малко ще видите атрибутите на бранда, но това отношенията ни с нашите потребители, т.е. с нашите клиенти или с хората, които ни следват, нашите последователи. Брандинга е това процес. Това не е някой да дойде при вас и да ви каже, нали, от днеска за утре, както нали, имаме в случая продукти, искам да ми стане идеална кожата, само защото днес съм ползвал продукта. По същия начин брандинга е такъв процес, в който ти не само представяш себе си, той е постепенен процес, както в опознаването, така и в социалните мрежи. Нас, за да ни опознаят, ние трябва да се покажем. И как го правим това? Чрез изграждането на нашата бранд идентичност. Когато сме разпознаваеми вече, имаме си стил на говорене, имаме си наш си цвят, всичко си е наше, което може да е в социалните мрежи. Имам предвид като визия и самия ни горе. И сега ще разгледаме точно на атрибутите на личния бранд. И всъщност ще ти давам ето такъв знак, ако може, за да можеш да сменяш слайдовете, тъй като тук малко по-бързо ще минем през тези неща, тъй като знам, че имаме определено време. Ще ти дам ето такъв знак, с който да сменяш слайдовете. Става ли? Окей. Така, първия атрибут на нашия личен бранд е името и псевдонима. Това е нещо, което, както се казва, по визията посрещаме, по името. Както се казва, се гради дългосрочно. Така че ние в момента създаваме съдържание, а пък името след това, т.е. доволните клиенти, последователи, след това ще ни задават въпроси и ще ни питат, защото сме си създали име. Следващия атрибут е нашата история и жизнен опит, които са много важни. Какви истории разказваме за нас, за продуктите и на нас, защото тези истории, които разказваме на нас, всъщност са даже дори малко по-важни, защото това е начинът на нашето мислене, а тук смятам, че са хора, които имат супер готино и супер позитивно мислене и много се радвам, че съм тук, но да продължим към атрибутите на личния бранд. След това са основните умения. Какво вие може да допринесете за вашата аудитория, с какво може да я подобрите, с каква стойност може вие да й дадете. Това в този случай може да е разказването на това как на вас лично е помогнал даден продукт. И това нещо да стане абсолютно естествено, без нали, да сега да мислим, ама този продукт сега трябва ли да го държа в мене, трябва ли да го ставя. Дори може продукта да не присъства. Истината е, че на хората въобще не им пукат за продуктите, които
продавате на им пука за това те да се чувстват добре и това ще го видим малко по-нататък. След това е външния вид и стил. Това, че ние сме различни е най-големият ви плюс. Това само мога да кажа. Давай следващото. Девиз и мисия. Това е нашата мисия в живота. Дали ще е да помагаме на хората да се чувстват по-добре, дали ще е... Общо взето, каквото е над вас и каквото искате всъщност, това е нещо, което ви мотивира. Нали, хората да са здрави, да са красиви, да са... Вие си знаете каква е вашата мисия, но общо взето това трябва да предадете, това трябва да разкажете. Каква е моята мисия по-голяма от мен? Защото те ще го усетят и ще го разберат, че има нещо, което не е само вас егоистично да ви тегли, но и мисия в социалните мрежи, с която да помогнете да дадете стойност. Жестове, говор и думи. Това е също атрибут, който също ви отличава и също може да контрастира с другите, т.е. да ви позиционира по начин, който вие сте специалисти и говорите с ваши думи, които вие само използвате, ако ме разбирате. Не всеки има еднакъв стил на говор, на жестове, на думи и така нататък. Стил на писане, шрифт, цвят. Вече това е до дизайна на нещата и как всъщност това е вече брандинга, в който ние реализираме нашите идеи, защото първо е креативната част и планирането и след това е реализирането. Това са едни от най-важните въпроси, през тях ще минем ще минем бързо, това са като подсказки, какво да дадем в социалните мрежи. Това е което потребителят задължително трябва да направи и постигне. Тоест ние мислим от гледна точка на потребителят, на последователят, за стойността, която ние даваме. Кои са стъпките, които трябва да изпълни? Какво трябва да направи? Да дойде на нашата, видяла някакъв рил, идва на нашата страница, Facebook или Instagram, вижда ни нашия рил и какво? Пише ли ни, просто да влезем в неговата глава, дали има някакви бариери, дали го е страх да ни пише, защото примерно не ни познава, как ние да комуникираме така, че да сме приятели, без още да сме приятели, това вече какви различни контексти може да бъде потребител. Това нещо, което казах преди малко, как различният контекст влияе на дейностите и целите на потребителя. Значи може, неговата цел, примерно, е да се погрижи по-добре за външния си вид, но той да не знае как. Да види едно клипче, примерно, на Яси в някакъв рил, примерно, и тя, нали, да показва продукт, как да не влияе, така нататък. И него това да го мотивира и да й пише. И това, каква е неговата, какво му е в главата? Той вижда този рил, какво действие предприема? Той пише или лайква, дори може коментар да остави, моля те покажи ми как или... Но ние, за да махнем тази бариера, ние трябва да му кажем, пиши ми, ако искаш да ти обясня повече. Последвай ме, ако искаш да видиш повече такива видеа от мен, за да можеш да се грижиш повече за твоята лична грижа и да си по-щастлив, защото това е целта на всяко едно нещо, което правим, да сме щастливи. Какво трябва потребителят да изпълни в своята работа или личен живот? Какви функционални проблеми потребителят се опитва да реши? Функционалният тук има предвид, примерно, косата ми пада и трябва да си вземаш план за косопад. Няма къде да избягам, трябва да го направя, защото косата ми пада и няма да остане нито един косъм на главата ми, ако не предприема някакво действие. Така това имам предвид под функционални проблеми. Другата част от въпросите, има ли проблеми, за които потребителите даже не подозират? Ето, примерно, в тези изтъкнатите предимства на продуктите може да се реши даден проблем, за който човекът дори не се е замислял. Не се е замислял, примерно, антиалергично ли е, дерматологично ли е. Той не се е замислял за това нещо, защото все още няма този проблем. Обаче, ти можеш да му го решиш, т.е. вие всички може да му го решите точно по този начин, преди да е станал, както се казва, проблема реален. Какви емоционални нужди потребителят се опитва да задоволи? Тук вече идваме в по-чувствителната част на темата. Коя дейност, ако бъде извършена, ще даде на потребителя чувство на удовлетвореност? Защото всеки на челото си има един надпис. И той гласи: накарай ме да се чувствам специален. Не е ли така?
Как потребителят желае да се чувства и какво да направи, за да се чувства така. Това, което говорихме и преди малко. Как потребителят желае да бъде възприеман от другите и какво да направи, за да бъде възприеман по този начин. Това вече за социално така, в социално отношение, за да може човека да се позиционира, примерно да каже, аз ползвам тези продукти и това, че ги ползвам, ме прави, че съм с по-високо качество на живот. Примерно. Давай, следващо. Сега, ние сме тези, които откриват техните нужди, техните ползи, техните болки и ги реализират. Какво имам предвид по това? Защото ние сме тези хора, които създават стойност на тези хора и мислим вместо тях. Поставяме се в техните обувки, дори кога сме в социалните мрежи, за да може да дадем тази стойност. И как правим това нещо? Когато изграждаме нашата бранд идентичност. Бранд идентичност, пак повтарям, е визуалното представяне на нашия характер, което е нашия бранд, по разбираем за аудиторията начин. Тоест, ние освен, че ние може да говорим с много завъртяни думи за всеки един от продуктите, но това може би няма да е разбираемо. Тоест, ние трябва да си познаваме аудиторията, нещо за което след малко ще говорим, за да може да им предадем правилно посланието, така че те дори в социалните мрежи да ни намерят за приятели и да ни последват, да вземат тази стойност, която ние искаме да им дадем. Независимо под каква форма, пост, видео и така нататък. Това вече е първият въпрос. Коя е нашата таргет аудитория? Защото всеки тук в залата има различна таргет аудитория. Определено, според продуктите, това са хора, които имат по-високо качество на живота и така нататък. Вече може налично да си говорим за таргет аудитория, защото, примерно, младите ще хванат, примерно, TikTok, както се казва, Инстаграма. С повече опит хората няма да се съсредоточат там, където е, така да се каже, поколение Z, ами в друга насоченост. Но давай нататък. Какво купуват хората? Емоции, ползи и статут. Това са трите неща, които купуват. Въпросът е, ползи ли ще даваме, статут ли ще даваме, защото тук може абсолютно всичко да се даде. Бранд идентичност. На хората не им пука за вашия продукт, но им пука за това да се чувстват добре и за хората около тях. Знам, че пак се повтарям, обаче това е максима на 100% вярна за абсолютно всеки един продукт. Просто човек иска да се чувства добре, само ми покажи как да се чувствам добре. Това ли ще ме накара да се чувствам добре? Окей, взимам го. По такъв начин дори в социалните мрежи действа бранда. Разкрий своя бранд, характер чрез каква работа ще свършим на клиентите си, т.е. на последователите си, каква стойност ще им дадем, какви нужди имат те спрямо начинът си на живот. Т.е. ние пак влизаме в техните обувки, какви ползи и емоции ще им донесем, защото хората купуват емоции. Така, ето примерно тук комуникацията, когато говорим за Amway, винаги не знам дали сте ги последвали в социалните мрежи, но аз съм и това, което виждам е, че тяхната комуникация е идентична. Тоест, те винаги имат продукти на снимката, дори да разказват, то е по-така бизнес to бизнес и не е чак толкова да се свържат с хората, колкото да покажат продуктите си. Това е нещо, което е характерно за тях. Всеки, защото си имат дадена аудитория. Те го правят за бизнесите, а вие сте хората, които изграждат тези бизнеси. Давай следващото. Тук сега... следващото беше. Така. Чакай, извинявай, върни. Върни. Не, приятелю, върни, моля те. Така. Кои канали за комуникация да използваме? За всеки е строго индивидуално и това най-вече зависи от въпросите. Въпроса, коя е нашата таргет аудитория? Защото, както казах, за всеки е различна. Това е спрямо таргет аудиторията, къде може да се позиционирате, защото вие не може да сте навсякъде. Тоест, може и да можете, но смятам, че 24/7 никой от нас няма такова свободно време, така че да е навсякъде. Така че сега да изберете къде ще намерите вашата таргет аудитория. Давай сега следващото. Реклама без реклама. Нещо, което
ми е любимо, защото навсякъде виждате, постоянно виждате някакви реклами, някакви лога и абсолютно всичко, което ви залива като информация с реклами всякакви. Но основното е, че това, което помага на хората, помага и на вас, т.е. и на бизнеса. Така, тук ще ви запозная малко с концепцията на продажбите. Знам, че това ви изглежда нещо, което е далеч от социалните мрежи, но далеч не така, защото всички преминаваме през това. А социалните мрежи са тези, които са на върха на фунията, т.е. тези, които ви носят всички тези запитвания и този интерес към вас. А именно, познаваемост и интерес, проучване и намерение, действие и лоялност. Сега да ги разгледаме по-отделно. Първото, което е познаваемост и интерес. Ето къде сме и ние в... Ето, първата стъпка е забелязването. Това е пасивно неосъзнато забелязване, където може да се възбуди интерес за комуникация с вас. Там са и социалните мрежи. Познаваемостта и интерес, забелязване така. Случва се основно социалните мрежи, кратки видеа и пост, защото хората, докато превъртат тези кратки видеа, примерно докато са в транспорта или някъде другаде, и те го забелязват, виж ти едно момиче с много мека кожа. И така се случва интереса към това, следователно да попитат. Както тук съм дала като пример, когато без да споделяме в описанието за артикъла, го виждаме ясно в снимката. Това може да е нещо скрито, може да си пинете, както се казва, без да искате уж. Нали, това е някаква такава малко по-скрита реклама, отколкото че видно, нали, да говорите за самия продукт и как той ви въздейства. Следващото. Проучване и намерение. Тук вече, нали, когато хората започват да ви питат, я ми обясни малко повече за тези продукти и така. Имаме мисъл, обмисляне на варианти, случва се основно в социалните мрежи, пост, карусел, сайт, онлайн магазин. Когато виждаме артикул, но се чудим дали все пак е нашия. Тогава задаваме много въпроси. Действието, покупката. Това е когато купуваме вече продукта, пишем, искаме го, това е моя, обаждаме се, случва се основно социалните мрежи, Messenger, Viber, Telegram, сайт, онлайн магазин. Когато сме сигурни, че продуктът ще ни донесе полза и го искаме. И така, това е четвърта стъпка, вече, която, нали, вие сте така доста силни в нея, когато вече има лоялност и подкрепа, т.е. имаме вече повторна покупка, споделяне за нас, т.е. те ни препоръчват от останалостта, както се казва най-ефективната реклама. Случва се основно социалните мрежи, Messenger, Viber, така, навсякъде се случва общо взето. Когато сме доволни от продукта, купуваме отново и го презентираме и на други. Така, следващия слайд сега тук. Ние продаваме и купуваме само с хора, които харесваме и само от хора, които харесваме. Това вече мисля, че го знаят всички, но реших да го включа, защото е ключово според мен. И в социалните мрежи също определено. Тук съм дала пример с един български бранд, който е Сапун Тамара. Той използва, това е начин, по който прави рекламите си, хем забавни, хем акцентира върху това, което е на дневен ред. Тоест тук искам да покажа една друга гледна точка на това какво може да е дори рекламата, която да не е реклама. Тоест тук виждате най-така гледаното предаване Ергенът като сапунът, нали, и има една култова фраза, която е ще запа, нали, това е така, те са по-забавен бранд, който могат да си го позволят това нещо, защото в комуникацията може би да не сте забавни, но примерно, нали, този бранд се е изградил като забавен. И те продават само единствено сапуни и са изключително успешни. Така че със сигурност от рекламите в социалните мрежи може да крадете от тях. Всичко в социалните мрежи може да се краде, така че крадете на воля. Давай следващото, нали, това беше забавната... Тук съм написала, за да е малко по-разбираемо, малко по-лесно, много бърз план на това как ние правим съдържание за социалните мрежи. Първото нещо трябва да сме планирали и да поставим цели. Дали ще са месечни, седмични, 3-месечни, както знаете, Q и така нататък, или годишни, ние създаваме първо план. Това е хипотези, планове. След това създаваме самото съдържание, когато вече знаем какво искаме да имаме и какво искаме да покажем, каква стойност искаме да дадем.
След това го промотираме. Значи може да не е платена рекламата, но може да е споделяне или може да мотивирате вашите последователи да ви споделят нещо, което смятате, че е много полезно. Примерно в края на видеото казвате: изгледай го до край, защото когато го изгледаш, примерно сподели го, защото това може да помогне на някой друг, който също има, примерно, суха кожа и също има тези проблеми. Анализираме резултатите, т.е. това е много така, мислите, че много трудно предполага, но дори да нямате бизнес профил, може просто с лайкове. Виждате, примерно на това видео имам 50 лайка, на следващото имам 60, значи една идея, другото се харесва повече. Я да видим според клиентите каква стойност съм дала тук, как мога да подобря, да оптимизирам и след това съответно повтаряме всичко от начало, изпробваме, докато знаем вече какво се харесва и сме щастливи общо взето с нашата аудитория и тя е най-добрата за нас. Оптимизация и приложения. Това е силно любимата част, която е тук изграждаме, изверваме, прилагаме новите знания. Давай следващото. Така, първа стъпка е да изграждаме. Създаването на съдържанието, което да тестваме пред аудиторията. Това е нещо, за което говорихме. Изпробване на различни подходи, кратки и дълги постове, снимки, видеа. Изпробване на различни подходи, кратки и дълги, така. Абсолютно всичко тук е изпробване, за да надграждаме. Давай следващото. Измерване. Тук вече, нали, това е малко като анализа. Да кажем, че е подобно. Измерваме постигнатите резултати, брой лайкове, споделяне, гледане, анализираме и сравняваме с поставените ни по-рано цели, които трябва да имаме. Нали, това е първото нещо, планиране и поставяне на цели. Научаваме какво се харесва на таргет аудиторията. Прилагаме новите знания. Каквото се харесва, става част от нашия брандинг, т.е. нашето показване пред аудиторията. Правим нови постове и съответстващи на търсенето, поставяме си нови цели, продължаваме да опитваме. Нещото, което няма как да не сте успешни, освен ако не спрете или не се откажете. Това вие го знаете, защото като гледам тук, много от вас не са се отказали и социалните мрежи, това е процес също и също може да е забавен. Така, ето ги приложенията, както казах в презентацията, ги има, не е нужно сега да ги снимате, ще ви ги изпратя. Добре, който иска да ги снимам в такъв случай. Canva, Pinterest ще да кажа, в момента ми изкочи превю. Canva е за дизайн превю, за подреждане на снимките в фида, как да ни следят, да видим, примерно тук да имаме, вече това да подреждане искаме, примерно, само главата ни да се вижда бюст, цял ръст, нали, вече някакъв артикул, примерно. Това вече може да си говорим допълнително. Lightroom, Snapseed, това са за обработване на снимки, CapCut и InShot за обработване на видеа. Това са книги, които препоръчвам, които на мен лично ми помогнаха да разбера каква всъщност е логиката и какво се харесва на хората. И това е маркетинг 4.1, магията да твориш. И тези са вече книги, които аз лично имам. Те са само единствено за Инстаграм, защото преди всъщност съм карала курсове само за Инстаграм, но този копирайтинг в Инстаграм може да го приложите във всяко и във Фейсбук също. Това са подкасти, които следя, които също са интересни, тях също ще ви ги изпратя. Който иска, разбира се. И днес да кажем за това, което видяхме. Разгледахме най-важните елементи на бранда, бранд идентичност, направихме разликата между бранд, брандинг и бранд идентичност, реклама без реклама, което във вашия случай мисля, че е много полезно, вие ще ви кажете, и оптимизация и приложения. Подготвих ви едни идеи в последния момент, казах, хайде да им подготви едни идеи, да не са така. Това са идеи за съдържание. Може да си подготвите зад кулисите, нали, тук да дават примерно как подготвяте нещата, история на фирмата, споменавания в медии. Това няма да ги чета, може сега тя да си ги снимате, ако не искате да ви ги изпратя съответно в презентацията. И следващия слайд. Чакай, добре, окей. И сега вече къде може да ме намерите? Ето това е QR кода, може да го сканирате. Това е моят телеграм, който ми напише, съответно ще му изпратя презентацията.
и допълнителни файлове, които са следващото. Всъщност, това е един работен лист, който направих с всичките приложения и неща, които всъщност трябва да помислим преди да започнем да изграждаме нашия личен бранд. Благодаря ви сега! Аплодисменти за Памела Куманова! Надявам се да ви е било полезно. Много ви благодаря. Много полезно, Пами, браво! Втрещяващо, впечатляващо. Толкова много идеи ми дойдоха лично на мен и толкова съм впечатлен от всичко, за което се постарава, че смятам, че имаме много какво да учим и много ни вдъхнови. Така че още веднъж ще поздравяваме, още ни аплодисменти. Дайте сила! Благодаря ви! Част 2 предстои. Ще имаме и бонус. Така, и всъщност за закриване на срещата да ви кажа, не е ли впечатляващо, че